Това е телевизор Sony. Вижте как и той е почнал да стопява плексигласа. И как пробива диодите. А плексиглас и за тях няма. Една турба пари. Между другото, правен е преди година някъде. И още чакам да видя какъв му е дефект. Още не е изгаснал, защото Sony се самодиагностицират. Като има проблеми, защитата го изключва. Но вече работи от 10 на минути и не е изключил. Но му е сменено осветлението преди година и половина. Стопен плексиглас. И сега го чакам да изгасне, да видим какъв код за грешка ще даде.